Добре, къде беше първият ред? Първият ред е на първия ред. Колко е ред? Това е 8 ред. Не, това. Тук. Това къде е първо? Едно, къде е това? Туман. Сядай, къде ти ареса, това е. Ще седна тук, ама тук втори ред се води. Ще дойде се вижда. Българска работа. Лапите са пълни с сметни паяжина. Може цяла година да не сте чистили тук. Сама жена, мога ли да сколасам? От кога ти думам за слугиня? Слугиня ли? Пък вие самка цял ден ще кръстите ръце и само модата ще гледате. Ама аз венке пари за моди не давам. Щом си момински баща, какво ще сториш, ще даваш. На нея трябва чист. Трябва ти обуща, трябва и капела, трябва ти рофли. Трябва кога излезе пред хората да е уредена и натъкмена по най-новата мода. Ние една щерка имаме. Тоя, дето ще я вземе, не ще я гледа модите. Ами ще я пита дали е изпечена в домашната работа. Дали е бива за домашница. На простак, дето да мурувува, няма да я дам. А на какъв? Ще си намеря зет учен, дето е видял ала франга. Ала франга! Като нашия Петър. Всичко наготово. Що ли го пращах да учи чак в Букурещ? Кога докяна ми не идва, работа не захваща. Не ще да е бакърджия, момче. Що? Че лошо ли е бакърджия? И баща му, и дядо му, и на дядо му, и на прадядо му, все бакърджии са били. И добре са се прехранвали. Ама хайде, не ще да дойде, не харесва бащиния занаят, ми да се фане при някой друг занаятчина. А той, хай мана, по цял ден с френските чапкани. Абе, ти какво си взел да заопяваш тука? Нямаш ли си работа в докян? Не мога от теб да ушетам вкъщи. От шето не си се скъсала. Чакай. Дай ми 300 гроша. Не са ли много? Не са. Ще купя атла за нова рокля на Анчи. Че оня ден нали купима? Она днешната беше друга. Тига ви толкова. Не давам. Разсърди се. За една рокля му се свичи. Виждаме, маман, как са? Както трябва. Пуста змара, златни ръце има. Казва, че се учила в Париж. Френски го знае, фарси. До суш друга се показва. Отзад как е, мам? Браво, с майка Ашкосун. Де, речи, че си българка. Никак. Май приличам на французойка, а? Същинска французойка, майка, същинска французойка. Той, господин доктора, право казва. И като ме види с тази рокля... Ще ахне, ще му светнат очите. Да, ма той много те харесва, мамайка. Ох, ти като мамо... Да, и... Я виж, чакай. Я, ау, на капелата да виж ми усилва. Ама сякаш от Европата си слязла като мандама.
Мадама, бе, мамо! Тъй, мадама. Като идем в неделя на сватбата, дружките ти ще се пукнат. Ти ще бъдеш с най-хубавата модерна рокля. Да. Мато! Тука ли сте? Тук, ела, влез. Добър ден! О, нова рокля! Честито, Анче! Мерси, харесваш ли я? Хубава истина, има ли ти? Добре. По най-новата мода. Кой ти е Шиянче? Змарото. По един нов журнал от Париж. Ама Анчето сама си избра модела. Тя много разбира от френските езици. Брат я изучи, като се върна от Букурещ. Плазети, че имаш учен брат. Идвай по-често тук, ле. Ма ние теб ще изучим на европейското. Аз не за това. Ама тъй, идвай. Я виж наша Анка как се изучи. Не можеше разбра, като вземе да говори с господин Маргариди. 2 пътя приказваха веке. О, Клело Злато, твоя милост оставаше Анка да се учи на каквото си ще. Пък моята майка, каквато е, не би ме оставила да знае, че светът ще потъне. У нас мама и татко едно думат. Момичето нямало защо да се учи. Колко плаках да ме пуснат на класовото училище. Ама удари се да плачеш за класното им училище. На какво ще те научи учителката им, Марийки? Да, Тя нали е една проста българка? Една бонжур не знае да каже. Ако не друго, поне да разбирам, що ще рече истинско образование и да обичам българското. Брави, ти като дъскалицата взе да нареждаш. Ма я ги остави тия даскалските хайдутлуци. Ами се научи на сегашното, на цирквилизацията. Цивилизация! Повтори го, бе! Цивилизацията. Божки, забравих за какво съм дошла. Щупих се гергефа тая сутрин. Много ви моля, дайте ми вашия за 2-3 дена. Ами да ти го дадем, да, ама забравила съм, де съм го служил. Чакай, сега ще Какво ще си? Нашенска безба. Бонжур! Très bien. Merci, ma chère sœur. Ама виж какво сладко иде французското. Да ти и драго да го слушаш. Не го разбирам, Лело Злато. Bonjour, mademoiselle Marie. Добър ден, бате Петро. О, ма по-френски, бе. По-френски. Не зная по-френски. Ма гледай да го научиш. То днес трябва. Кажи, Пиер, маси дума, мама тя. Мома като тебе днес непременно трябва да знае френски. Освен това, трябва да се научиш да танцуваш полка, валс, кадрил. Трябва да знаеш как да се държиш, кога някой кавалер ти направи комплимент, да спазваш етикецията и прочие, и прочие. Пиецо, колко е сакатя? Наближава пладне, мама. Не думай, още не съм турила манджата. Баща ви пак ще гърми. Те, Марике, гледай да станеш една модерна девойка. Една, както се казва, цивилизована мадемуазел. Дето не ще го бъде никога. В ръцете ти стига да го искаш. Тя, мон фрер, още не цени цивилизацията. О, ма как може? Цивилизацията, културата. Та те са слънцето на нашето време. То днес грее на цяла Европа. И цветът на цивилизацията са мадамите, нежният, красивият пол. В Европа жените не са като тукашните. Във Франция, а именно в Париж. Жената е свободна. Там всяка демозела си хваща под ръка кавалери, на когото е обикнала, па се разхождат където си ще. Ни майка си, ни баща си питат. И никой не я спира. Това е свобода. Ако само в това им е свободата... Не, Марийке, Не. Те, европейките, работа не прохващат. На тях всичко слугините им го вършат. те само себе си гледат. Да са деликатни, тънки,
Пазя ти лицето от вятър, от огън, от прах. Зато и си турят вал. Сиреч бул. Не перат. Не белят картофи. И не мият чини. Носят ръкавици дори и през лятото. Да ръцете им винаги да са бели и меки. Те, знаеш, и снагата си присядат с корсет, да стои деликатно. Свободни. Трябва да са чорбаджийски. Ние, българките, сякаш сме далеч от тия работи. Не грешиш, Мари. Цивилизацията прониква и у нас. Гледай, сестра ми. Ей, като Анчето, в града ни са само 2-3. Ма ти ще бъдеш четвъртата. Господин Димитраки! Да си сваляли капелата, или? Значи не знам да е, май така си по-добре. По-бързаш. Стойте! От кухнята го видях, от кухнята. От кухнята ли го видях? От кухнята? Мали, аз ми Бог да не ме завари. От кухнята. Завари, Бонжур! Кажи quoi, мадам? Бонжур, мадемуазел. Мерси, мусио Димитри. Мусио Пьер. Търсих ви в бакалията, но не ви намерих. Нося ви интересната, за което говорихме вчера. Благодаря. Ще ви го върна, когато го прочита. Няма проблем. О, с нова рокля. При това съвсем модна. Уи, господине, се в те я обличам. Браво, браво. Еми да ми се намира и такава в гардероба. О, трябва. Днес в Европа госпожите имат по 30-40 такива в гардероба. А че и наша Анка трябва да има 20 на лалем. Мисля, че са повече, мама. Така да е, повече са. Вие си поприказвайте, а аз да отида да си гледам къщната работа. Адио, Мушо. Адио, мадам Злата. Ама, адио, Мушо. Да, добре. Мерси. Ма много ви отива. Тъй сте очарователна. Ами, нейна милост. Нейна милост, тя е Марийка, наша съседка. Мадемуазел Мари. Приятно ми е да се запознаем. Удобно. Предвид на истинско българско момиче. Ма вижте как си чевила. Имате право, господине. Ние, българските момичета, не сме свикнали да се запознаваме с чужди. Чужди. Майка й, от старите. Държи я затворена в къщи. Пък и Мария слуша. Моля ви, българските красавици не бива да слушат майките си и не бива да се страхуват толкова. Срамът е израз на простотия. Ориенталска работа. Не знам. Само развалените жени не се срамуват. Той то. Срамежливостта показва робска психика. Цивилизованата девойка не бива, не трябва да се срамува. Виждате ли, госпожице Анка, какви мизерабъл идеи втълпяват българските майки в иначе красивите глави на дъщерите си? Прости са за това. Негова милост има резон. Днес всички нации в Европа са прегърнали цивилизацията, която изисква персоналната и либерална либерте. Само българите не искат да се цивилизуват. Вие, младите, не бива да слушате старите ръждави глави и мозъци, а да гледате напред, към прогреса. То прогресът е хубаво, ама... Вие трябва да подражавате на нас, европейците, които визитираме града. Да излизате с нас, да се запознавате с нас. Да гледате как се носим, как се държим, как ядем и пием. Да се обличате като нас. Да седите, ядете и пиете като нас. Аз нали ти думах? Слушай, хубаво де! Тяхното всичко било хубаво. Петър било грозно, а на мен тяхното пиене ми иде 2 пъти по-грозно. Дебела глава! Ама нищо не разбира, значи! Що да стана маймуна? Господин Димитриус, хубаво ли е в Париж? А Виена? Лондра? Как мечтая да отида в Европа! Щом искаш? Това зависи само от теб, Машер. Ако
господине, ма да има кола и още утре да тръгна. О, Машера, разчитай на мен. Само се остави на моето диспозиране и скоро ще видиш Европа. Ах, дано! Не слушай учителите. Аз те обичам. Като сестра. И искам да те цивилизувам. Благодаря, не ще го бъде. О, Маптит! Щом кажеш и ще заминем. Да вярвам ли, Боже? За мен е такава чест. За тебе, мила. Стига само да ме слушаш. Още не си вкусила цивилизацията. Затова ти се струва странно. Не ще да опитвам. Не е за мене. Не ставай дива, небе. Аз те обичам и ти желая доброто. На друга направи това добро. Ах, l'Europe, la civilisation. Oui, ma petite, le rap ou la civilisation. C'est très joli, très magnifique. Аз те обичам, ти си моя ангел. Като идем в Европа, ще бъда гранд дама, нали? Ма без съмнение. Един ден ще се каеш, че си отхвърлила любовта ми. И що ме отхвърлям? Ако наистина ме любиш, прати хабер на мама и татко да се сгодим. Париж, да! Oui, в Париж. Щастието е в ръцете ти го бъдеш. Ще науча добре френски. Аз вече имам основата. А ако идем сега двамцата в някое село, още докато сме тук ще го научиш. Любовта е едно, а бракът съвсем друго, Марийке. Не ще и толкова. С Богом. Чакай, постой, не съм си свършил още думата. Закъснях. Мама ще се сърди. Прощавайте. Адио, Марийки! С Богом. Тази наша комшийка е много проста, горката. Просто, ама... Нали? И селската пуста е зази. Петре, я минете в другата отдая. Оня пак иде, Митю. Господин Димитрус, живопри да минем другата там. На ваше разположение съм, господине. Върви ти с тях. Митю е. Нека да ме види с новата рокля, да ма. По-харно е да те не вижда. Кой е? Аз съм Лево Злато. Виждам, че си ти. Какво искаш? Аз Петър вкъщи ли е? Той ли ти трябва? Аха, той ще изписвам бои от Виена, та да ми напише едно писмо. Няма го. Щом го няма. И тук къде е за тебе го няма. Кога е по чаршията, да те срещне и да ти напише писмото. И да не се мяркаш къщата ми, чули? Чух. Той, дето си го намислил, няма да стане. Аз нямам ума за тебе. Защо бе, Лево Злато? Тъй, зет българин, неща. Момък на място. Занаята му хубав. И хубави пари вад. Мома ли не може да си намери, що ли? Ох, тая зара му думам. Има поговорка, бе, сина. Или се млад жени, или се млад калугери. Езерите трябва да се прибереш като хората. Да си вземеш едно болче и да се гледате докато сте млади. Той ни гък, ни мък. Гледай го ти. Той по-рано беше един такъв тих, мълчалив. Ама тук от 3-4 дена съвсем е потъмнял. Като смахнате. Ние с приятели се среща, ние де. Затворил се е там в неговата си удая и тук въздиши. Питам го, абе сине, да не си болен бе? А той ни гък, ни мък. Бе, да не са го отчасали, бе, Тодоре. Я пък магия да са му направи. Деке не зная какво да мисля, како стои. От уроки ще е. Уста завиш човешка, какво ли не прави? Ох, на него ли намериха да завиждат? Я си ми, Тодоре, малко съчки и наклади огън. Да му огася аз въглен за урки.
Ако не стане, значи магия съм направил. И до 10 стъпнеш огъня, аз да върна да видя момчето. Стой, аз ще го викам. Айде, Седи, стой. Митко! Митко! Леля ти стой тук! Митко! Как ми се сепа? И да не разбере, че ще му кажеш въглед, че той не вярва на такива баи. Няма да разбере. Ела, бре, Мите, ела! Кажи как си, що си? Не дошла, Лело. Да си жив и здрав, Мите! Как си? Добре ли си? Здрав ли си? Баща ти разправя, че нещо болнав си бил. Той се ще измисли някоя. Пак аз крив. Кога беше момче, кажи речи как къде ни идеше от дома. А сега ядко стъпваш. Пораснал, чужди се. Не бе, Лело, работа пък и... Тъй бе, работа. И ергенлък. Какво? Избрали си мома. Ке те женим ли вече? Аз няма да се женя, Лело. Я, няма да се жени. Че да ви си нещо кидърлия, бе. Я, какъв момък си. Спретнат, напет, хубевеляк. И за наят имаш златен. Абе ти само момата ми кажи коя е. Момата аз може да съм ме харесал, ама тя дали ме иска. Щом ти си я харесал, как няма да те иска? Ти си дай-личния момък в града, на която врата похлопаш, се ще ти отворят. Навсякъде може да ми отворят, ама там, дето на мен ми се иска, няма. Няма ли? Ти да знаеш, бе? Знам. Бе, вятър знаеш. Абе ти само ми посочи вратата, зем, дето тя и сърцето, па ще видим тази работа. Лело, какво да ти посочвам, като не ще стане? Ще стане. Да, ще стане. Кога майка и оня ден ми рече, че няма мома за мен. Проклетницата му. И защо? И аз това се питам, защо? Бре, юдата му с юда. И друго рече ли ти? Не щяла българин за зет. Бре, проклетницата му тя. Абе ти за Бакърджи костовата злата ли ми разправаш, бе? Не, ами... Безнаменникавицата, бе! Те за балгарна се мисли. Българите били прости балбути. Гач тя не е българка. И защо толкова ме е намразила? Нищо не съм изторил. Абе, деметни на танка те отчасала, бе си, да кажи, бе! О, ние с баща ти как се отчухахме от деве. Какво ли не си помислихме? Хубаво момиче си харесал. Младо, кажи ми, че ничко гледа. Неговото тъкмене, нейната премяна и няма ниде. Мурафетлика. Тя ми е на сърцето, Лео. Мамай глезла ми се види. Големеса като майка си. Ма младо, като влезе в ръце, ще се докара. Къде ще върви? Веднъж там се нарече кащовница, ще слуша мъжа си, какво ще прави? Дама ми беше дума преди години, Лело, аз не я чаках до сега. А напоследък... Да, тата трябва да я разкандардиса. Злата! Не се кахари, Леле. Тая работа аз ще уреда. Как ще уреда? Колко Евгения зарадвала Леля ти спайна. Щом не ме ще е майка и... Бе, кой ще пита нея, бе? Баща й, Коста. О, той да ми даде дума, пък той ще не я даде. Утре ще и да и как, ще нареда тази работа. Хич да не ти е грижа. Ама къде са дяда баща ти? Тодоре! Къде си, бе, Тодоре? Иде как господе! Лело, моля да се не му каза. Няма да му кажа нищо. Тодоре, напразно те караш да пиш огън. Не сте да му бай на момчето. Здраво! Думаш какво до... Не му е болката за въгле, с друго ще го царя аз него. Що думаш? Срамота е, тате, да вярваш на бабишки приказки. Бе, как бабишки, бе? Не са бабишки. Добър вечер! Добре дошли, момчета. Да,
От Бога добро, бабо, от приятели и другари лошо. То, от 3 дена се крие. Къде не сме го търсили? От 3 дена се крие. Хич не ми се смее, бе. Ние другари ли сме? Що бягаш от нас? Остави го, бе. Не виж, че вече му е минало. Сядайте. Сядайте. Той пак стоя време. Бяла рада, бабо. Бяла рада за Митови черни какари. Заповядай, бабо. Да пиемо едничка за Митово здраве. Да пием, щом друго, що да не пи? Чакайте да ви внеса мезе и чашки. Знаеш ли защо те черпи, бабо? Иска да му направи сладък за една млада баба. Щом иска, ще му направи. Да мал нашата махала на един уморя. Дядо. Млада ли е и с бабичка да е, ще я взема. Айде да си пи по една. Айде на здраве. На здраве! Здраве! Аз пък искам да ми направиш пазара за багаджи Коста от мазелка, бабо. За българското във Франце. Како думаш, бре? За багаджи Коста от мазелка, Ами казвам. каква е тази зелка, бре? Той бабке, селка. За момата му, за Анчето. Не ще може. Тази зелка е за друг. Ти намери баба друго моме, едно такова младо, беличко, дето слънце не го е видял. И за мен е някое, че е тънко, високо, черно. Бабке, а пак на мен русокосто, дундесто и ваклесто, демаделче. На всичките, бе! На всичките мога се намери, бе! Хайде, разбеме, бе! Да живее цивилизацията! Да живее на франката! Модите да живеят. Аз съм, модите да живеят. Щом се влечеш по мората, значи си по цивилизацията. Вярно, у нас той смятат за цивилизация. Хайде това за модите! Бърле по-скоро с хмана, бабке. Облечи дантелената рокля и ще станеш мадама. Бе, не се надявай с мене, бе, момче, аз съм стара жена. Това е то днешната наша цивилизация. Да се носиш по модата, ала франгата, да играеш на карти, на билярд, на пикет, Да си конте и хаплю. да знаеш европейските дансове, да правиш комплименти на жените и да им пееш любовни песни. Да си дъвчиш приказката, бабке, като господин Маргарини. Ето разбирам, кой това магариди, бе? Той, бабке, Маргарини. Новия доктор, бабо, Кикимина. Ушкин доктор. Гръцки европеец. Ма той грък ли, бе? Не от цистите. Бабо му и дядо му били българи, майко му и баща му гърци, то от Европата, френци. И той не ще може. Какво не ще може? Джанка? Коста макарджията няма да бъде. Сега, бабке, във врага светът. Момичето, когато си иска, него си взема. От тях Коста песи, не. Ба, майко, кошките пеят. Чичо Тодоре, Чичо заповядай ти да пиеш за цивилизацията. Хладни другари сте, бе, защо не вземе сложените, а? Пак почна. Ами караме по цивилизацията, Чичо Тодоре. Не го разбирам какво е това. Цивилизацията е да си по модата, да се перчиш, че си учен, да говориш за политика, да се препоръчваш ту за французин, ту за шваба и когато ти се родят деца, да не ги кръстиш на името на баща си и на майка си, я Жан или Жанет, я пак Робърт или Джан Пиер. Да псуваш българите, че са прости, а ти да си сам най-прости между тях. Да не пиеш вино, ами шприц. Хайде за цивилизацията! Прибери я малко. Какво ще ти мяза? То е парижка мода. Аз по журнала я правя, мамо. Парижанките така я носят. Прилича ти. То модите мязат на хубавеляк човек. На грозното лице хубавата прическа сякаш плаче. Добре, че не съм грозна. Убивах се. Що търсиш тук, бре? Втора. Проводи ме в маската! Срам ме,
манджата да не се късне. Манджата не е твоя работа. Къде да? Не, ама какво да... Мастер, баш съм. Да се махаш от гостната ми. Иди да не си дърва в кухнята. Раздухай огъня. Скоро! Къде? На тази коафюра, ей, такава рокля и върви, мамо. Да речеше тато, да ми купи материя, да си направя и аз една такава. Защо Господ не ме е дал дъщеря? На един европеец, на един цивилизован баща. Щях да нося каквото си искам. Ама то добре щеше да е, майка, ама баща ти знае само да ръмжи и да се кара вкъщи. Да съм шетала. Има да чака той. Аз вече си имам господин Маргариди. И докато е той, не ме е няма. Разумява се, майка. Ще ме заведе в Европа, мамо. Ама разбира се, че ще те заведе. Сега като доде, ти гледай да му се харесаш. Така да го фанеш като в Европата под ръка, нали? Ами, той трябваше вече да е дошъл. Я. Ой! Ето. Антре! Бонжур! Бонжур, мадам. Бонжур! Мерси. Мерси, мадам, сладка Муси Петрос не е ли вкъщи? Трябваше. Мисъкичка излезе. Отиде да се срещне с ваша милост. Ма той ви обича като ваш роден брат. Ой, аз го обичам дори повече от брат. Да. И вас ви обичам като мои свещи роднини, да. И ако имате благодарение, да. Ама ние благодарението от наша страна го имаме до Мушо. Остава от ваша. От моя страна също. Сърцата ни се посрещат. Ама те, Мушо, посрещат се, ама... Ще бъде, мадам Злата. И това ще бъде. Вие си поприказвайте, пък аз да хода да си гледам къщната работа. Добре, да. Адио, Мушо. Адио, мадам Злата. Ама адио, Мушо. Айде, де. Мерси. Сетадир, любиш ли ме? Господине, ма как мога да не люби един такъв прекрасен човек като вас? Един човек от цивилизацията. Молене, ти не си родена да ставаш жена на някой прост българин. Моля ви се, натурата ви е дарила с такава шармантна хубост, с такива персонални гаранции, с такива физически авантажи, дето вие сте само за чувствителната душа на един европеец, на един цивилизован човек. Да, Машер, ти си родена да живееш сред цивилизацията, а не сред игнорентите. В пазвата на цивилизацията, разумяваш ли това? Ах, да, цивилизацията, която аз така обичам и желая. Имаш резон, сладката ми. Голям грях ще бъде да станеш жена на някой прост българин. И брат ми тъй казва. Ама баща ми, той като не знаеш, то ще рече цивилизация. Той е страшно против. Майка ти и баща ти са наши. Сева требиен. Баща ти нищо, може и да не го питам. Тъй ми. Пар консеквенс, скъпа моя. Ти си индепендентна, си реч независима. Стига да решиш и да се оставиш на моето диспозиране. Тогава не, тогава ще видиш светливата Европа. Ще отидем на Виена, на Париж, на Лондон. Ще идем и в други европейски цивилизовани градове, дето ще се видиш като в рай. Да щеш, мила, още утре да заминем. Да тръгнем, мили, да се венчаем и да тръгнем. Да се венчаем? Да, добре. Ви сега то, венчалката, това е само формално. Аз имам идея да се венчаем в Париж. В Париж ли? Не, там не може. Те нашите няма да ме пуснат. Но те не могат и да те спрат. Ние ще заминем тайно, без те да знаем. Не, тъй не искам. Да се завенчаем тук,
Пък тогава... Хубаво, сладката ми. Даже много хубаво. Само, че ще се венчаем тайно в някое село. Не, тъй не искам. Баща ви се връща. Баща ви... Ма Тусо сега ли? Не от тази врата, си от другата. Преведи го. Нашия магарски син тук ли? Я го викни. Не лей като това да е море на ората добити. Няма. Трябва да изляза. Ни денем, ни нощем се свърта вкъщи. Ще му кажеш, че в други ден ще иде по селата. Наел съм кола. Ще я натваряме с стока да отиде да я продава. Стига е лентяйство. И да не ми прави фасони, че ако го захвана... Ще му кажа. Ти само не се закамвай. Коста! Коста! Я виж кой вика. Вик! Бабо Стойно! Как си, бе? Влез! Дойдох да ви видя. Как сте у вас? Я дай на баба Стойно едно столче. Добре дошла. Заповядай. Как си, баба Стойно? Държиш ли се? Държа се, Коста. А дядо Стоян как е? И той е добре. Караме двамцата както доде. То, когато децата по-отрасат и се задумят, всяко с късмета си. Па старите, като останат двоица, ще се гледат какво оставят. Те, щом си уйдисат и стари и млади, все то. Тъй си е, Коста, тъй. Трябва да се гледа, докато не са се взели. Дали ще си уйдисат, както думаш. И аз той думам. Трябва да се гледа, а не тук така. Имали сме мома за женене, па да едем там, на кой ще да е. Те само простите казват. Мъж да е, па кой ще да е. Ти се за простите. Я донеси едно огънче. За баща си и майка си момата е голям кахър. Трябва те да си отварят очите. Едно време баба Райнара, кога беше мома, любише дядо Георги по кошката. И той му подир нея, и тя му да подири. По едно време е заиска. Дадоха му е. Взеха се. Ми като почнаха да се бият, да се третят. И до сега се е тъй. То момата кога е уредена и натъкмена, то по-лесно става. Тя вашата мома, Санки, млаха да ви е жива и здрава. За нея трябва един да я лика прилика. Нашата мома, бабо, си е тънка, деликатна, Евгенис. Тя разбира от хубавото. Не я хвали толкова. Не знаеш къде ще изде късмета. Нейни късмет, кажи ли, ти излязал? Салвия да рече. Нейният късмет сам Господ го знайде. Ама мястото е много добро на злато. Момчето е база нечия. Да ти бойди са плат, да ти заваля шая. Докянът му се пълен с мишери. Пасетне къща, по къщина. Всичко натъкнено. Да ти е драг да влезеш. Да не е един на майка. На баща, Коста, на баща. Няма ни брат, ни сестра, ни майка. Пък къщата им е хубава, дворът градина. Младо е, ала вече думата му се чува по чашията. Умно, учено, се с даскалите другарува. Читалището, театрото се беше. Има и добри да бешете. Като не е кротък. От устата му можеш залата да вземеш. Сещам се кой е. Кой? На Тодор Станев сеня. Митю! Той да си търси на друго За място. него е по-нататък, Коста, за него. Той да си търси на друго място, късмета казах. Момата ни
Не дрънкай. Момчето не е лошо. Той занаята му хубав. Познавам го. Чалбете, вие докенджиите се познавате. Добър е, но не е за нас. Защо да не е като за нас, ма ти какъв искаш? Някой ще знал от небето с джобьол. Не е за нас. Наша Анка не ще прост мъж. Не е сърцето и наполчено е тегли. Я мълчи. Ама че златото момчето не е просто. Не е без книга. Изкарало е класното училище. Читалището се меша. Такова учение всеки го знае. Учен човек се казва такъв, дето се носи учено с кършен кон. Ма той не е с потурима. И той французски газ се носи. Французски знае ли? Господице, ти кисията гледа и сърцето. Французски Изтънчено, знае. изкършено. Така ще не прави. Не знае французски. Тъй Знае да се научи па тогава. Знае. Не я слушай, баба Стоян. Моята къща, аз съм стопанин. Таман на време си дошла. Да речеш, кажи на момчето да кара баща му да дойде до нас да се поразговорим. Още днеска Коста ще му дам. Ще ви поканя да дойде у вас. Хич не му казвай, тая няма да я бъде. Бащата каквото каже Злато. Ние жените трябва да слушаме. Аз мома за женене нямам. И толкова. Да. Обади му, защото ти каза. И да гледа всичко да стане по-скоро. Още днес Коста ще му предам. И ако е дал Господ, ще се оправят нещата. Хайде, останете си с Богом. Да дойде баща му на нас. Да, здраве. Да си натърси на друго място, мома. Аз тук нямам за него за женене. Мък бе, Петко! Ще отделиш момичето от късмета му. Големия късмет. Ти не е да убиеш, тя пак няма да вземе такъв простак за мъж. От той момче по-добро нема. Се ще се намери някой, който да знае французски. Ама аз вашия французски, бе. Баща ти френеч ли беше, когато те замахна? Бащите като са ни били да белоглави българи и ние ли да бъдем като тях? Да. Не връщи, че като цапна. Цапнеш и да биеш, няма да стане каквото искаш. Да! Патка такава. Нали на сватба ще ходим? О, тя нашата сватба вече започна. Господа! И вие, госпожи и госпожици, махнете ги тия просташки хора, бе! Днес всичкият свят крачи с гигантски крачки към прогреса. Само вие тънете в невежество и пълен мрак. Само вие не щете да се цивилизовате. Искаме! Защо не искаме? Щом сте хвърлили по турите, антериите и дългите джубета, па сте облекли панталони, сетири и пардесю, щом момите ви са махнали сукманите, па са облекли фусти, полки и гарибалди, редно е също и да изоставите тия просташки хора и да ги заместите с европейските дансове. Разумява се, не подхождат на панталоните и роклите такива мечещи игри. Вие трябва да се научите на полка, вал, кадрил, полка, мазурка,
Империал, Лансие, Сутиш и прочие. От тия европейски дансове ще имате голяма полза. Тялото ви ще се очука, ръцете, краката ви, снагата ви ще се разкърши. Тъй като нашите. Европейските, видите ли? Как се копчили Вие трябва да се цивилизувате, пък като дойде един европеец да каже аз съм да. По цивилизацията ще бъде, ако всеки момък, сиреч кавалер, си вземе една мома, наречена дама, и захване да дансова ето така. Господствено добре проповядва всеки момък да си хване по една мома и да играе ето така. От той по-хубаво здраве! За нас работа! Искате ли да ви науча? Искаме! Много ясно, че искаме. Внимание! Почваме първо с левия крак. Гледате ли? Гледайте внимателно и повтаряте. Пърдял мушу. Първо следи. Айде, мадам. Да, с 10 леви. Требен! Браво! Сега нека всеки кавалер си вземе по една мома, но с комплимент. Ето така. Музиканти! Музикантите! Свирете валс! Валс, моля! Исти винаги сатаната! Остави да си това българско хоро! Па сега да се шепнат като дяволи! Ще танцуваш ли с мен, Анке? Еми, щом искаш? Някой дявол се е престорил на човек и е дошъл да лъсти хората. Да се пръсниш, да пукнеш и да те напълне да Прази го грубо и не мълчай си не Какво стана? Ама да не може да го само! Иначе да съм го разсекал. Простака му с простак. Ще ме спава. Що за магария, бе? Той да не се остава така. Мусю, да се изпита кой. Трябва да го обадите. Какво ще го обаждат? Всичките кавалери пара сташират. Господине, да ги плашете, тук не е Европа. Има спъра, бе. Аз, Нахалник. гракоман, турско мекере, Но понякога ще се оплача, да знаеш. Той не трай си не света му духа! ще насърте стрейки. На дуел! Муси Маргариди! Да го викнем на дуел! Може да захващате две, къде сега дуела? Пък те ще да сопата. Кой не трай си не света му духа! Кой не трай си не света му духа!
Креща да ги знае. Свирачи, карайте българско хорал. Айде, свирачи! Балбути! Замряна! Димитрак или са за тиетото? Нека иде, няма да ме оплаши. Чор бачиньоро! Маршапът не вика! Да, Аркала, да се разберем, хора сме! Ето го пак. Меки си, майстор. Да спи там в кораката, да знаеш кой се захвана. Малко му е. Дуел. Дуел за него. Ох, развали ни хубавата игра. Господи, хора, святи Христос! Мъкна се в християнската къща, развали хубавото българско хоро. Дали да го посплаши малко, а? Да не помисли се е наложил. Ще го сплаша и ще го накарам да примре от страх. Господине, имам чест. Заповядайте, господин. Моят приятел ви кани на дуел. Как ще благоволите? Със саби или с револвери? Какъв дуел, моля? Не опаряста. Другарите са му тука. Казвайте, кога ще е дуела. Никакъв дуел не искам. Една огнена патрасай! Пречни се! На пръстани! Земята тука ми дано! Господине, да стана ли вас секунда? Не. О, сполайте, Господи! Къде да ми помогна? Изгони го! Да си варим момчета! Айде! Какво искаш? Да ми обясниш защо ме избягваш. Вече ти казах. Не ме обичаш за това ли? Но аз няма да те оставя. Аз те обичам. И не мога без теб. Ще свикнеш. Що ме обичаш тогава? Не мога да се омъжа за тебе. Мама и тата няма да ме дадат. Откъде знаеш, че няма да ти дадат? Знам, нямаш занаят. Все баща ти те храня, оказват. Аз съм учил, бе. Бре, и какво като си учил? И неща да съм за неячия. Искам да живея и аз по цивилизацията. А не като тапаците българите. Тапаци ли? Та ти не си ли българин? О, да знае, че имаме и толкова месо българско у мене. Отрязвам го и го хвърлям на кучетата. Казваш се от рода си, от своята вяра. Днес никой не държи на вярата си. Пак за рода, човек е свободен, какъвто си ще, такъв да се казва. Стига да си достоен за нацията, която го избрала. Аз вече се казвам французин. Аз с такъв французин дори да приказваме сам. Намери си някоя като тебе, французойка. Ба! Саханите са по 30 гроша. Белите коди по 127. Черните бакърчета по 80. Тиганите и тенджерите по 52. За всички съдини в колата искам 1363 гроша. 1363 гроша! Знам. 1363 гроша. Първо ще идеш в Дюлев. То е по-богато село. Ако има повече мищори, ще качиш цената. Това вече е твоя работа. Ако искаш да спечелиш, да си търговец, няма да я качваш много.
И за всяко нещо калема. Разбрах. За всяко нещо калема. Сетне карай бойокли. Оттам в трънка. И да фърлиш тия нови дрехи, не си тръгнал на сватба. Чух. Ще ги хвърля. Кога тръгнеш? След малко. Ще поръчаш ли нещо друго, че отивам да се преоблека? Отивай. Да ново потръгне, Боже. Белка им се остави от чапканлъците си. С Петра, с сина кахър. С момата 2 кахъра. Нейната сметка аман като неговата. Леко остава се. За роклия плазени 953 гроша. За други джемфезени 830 гроша и 10 пари. За едно гарибалди, за друго купринено, за пантовки и чепички, за 20 риски по модата, за една капела, за друга капела, санки без капела не може. За ръкавички, за 3 купринени омбрелки, за миризливи сапуни, за ливанто, за бяла и черна вода, за помада, всичко 8564 гроша и 17 пари. От кисията ми, от дукяна ми, ръцете им да изсъгнат на тия, дето са измислили тия марафети и моди. И всичкото и за едно момиче, дето ще го жени. Тя махам по-скоро от главата си, чезър. Коста го няма вкъщи. Друг път ела. Тук съм. Кой ме търси? Кажи, кой ме търси, ма? Тодор Станц. Казах му, че те няма. Нали знаеш, че съм вкъщи? Що го лъжиш, човек? Не сме за гости сега. Друг път да доде. Пусто дърво. Да вземе да го извикаш, а? Бай, Тодоре! Бай, Тодоре! Тук съм! Влез, бай, Тодоре, влез! Да потъне земята, макар черната да потъне. Добре дошъл, бай, Тодоре. Благодаря. Вчера идвах, булката Злата рече друг път да дода. Днеска идвам, тя вика, че та няма. Ма ти си бил тук. Жените, остави ги. Що има, що няма? Чувам, че момчето го пуснали. Пуснаха го, слава Богу. Златна парица се е силна царица. Дадохме 2 лири на пашата и... Нали се оправил, момчето? Ти как си? Как са лъжверишите? С Божията воля, кажи речи, добре вървят. Те не са добре, ама да речем, че бива. То си е тъй. Гайданчелъка веке, пак и сякаш твоя бакърджелък не вървят. Хубавото е, че на митовия занят, в бойчинството, има по-харна сметка. Зато и думам... Не вървят. На едно време, като си спомням марафетите с Русията... То едно време, защото помна го и аз. Ама и нас веке не ни бива. Сега веке младите да работят. То на тях иде ред. И що чувам? Струвал си и не да задумиш момчето. Ако е рекал Господ и вие имате благодарението... Благодарението от наша страна още го нямаме. Ти да мълчиш. От наша страна благодарението Бог биля го има. Стига и вие да го искате. Та по-скоро да стане. Вие кроите, ама да видим какво ще каже другия човек. Другият човек няма какво да казва. Да. От наша страна и момчето го желае, и аз го желая.
Та ако обичате, ако Злата или пък момата, за той всякак приемам. Както вие наредите. На Митю му е голям мерака. За тая работа е още далек времето. Да. Майката и момата са мойка кърпа. На тая къща аз носа харча и аз съм стопанин. Утре заповядайте за пръста и в неделя венчавката. Сповайте, Коста. Благодаря. Ще посрещна и аз Стаха вкъщи. Ще се оживи дома ми. Голям кахър ще сваля от плещите си. Да се сродим с такива добри хора. Такава спретната мома да вземеме. Ще вземете ви. Дето ни тия работа не са бърка. Я си пипа една ракия, че то спатлък без ракия не вари. Хелбете, трябва да се полее да я вари на младите по... Да ви полеят с вряла вода. Да свият дом, да отгледат челят. Айде на здраве! На здраве! От твоите уста в Божите уши! От добро да не се куртулиса. Ще речем утре без друго... Утре вечер ви чакам! Да пукне. Благодаря. Благодаря. Ще да зарадвам сина. За сега с Богом ви. Много здраве носи на зетя. Задължително. Краката ти да изсъхна. Да пукнеш. Я мълчима. Патка с патка такава. Отделиш момичето къснете й. Оле, Божичко! Пощурял, Боже! Пощурял! Махич, може ли? Едничка дъщеря имаме! Едничка, не едничка! Стига се задирали разни чапкани. О, Боже! Ма какви чапкани, какви хайвани думаш, брей! Боже, Боже, Боже! За нея иди тут. Момиче, еми ти, дърта жена. Си се прочетнала там като неко маймуна. Ама късъм щяла, бе, Коста! Ма не е истина! На сватбата и аз се я струвах. Само на завършек, завъртяха се 2-3 пъти на хорото, ми поканиха и мене. Хванах се и аз да не мъркам, че съм ходулка. Оставила дъщеря и да се целува там с оня френски чапканини. Да тя хукнала да се четни. Да чуи още веднъж главичката ти откъсва. Тук не е Европа, аз не съм европеец. Ама лъжат, бе, Коста. Не лъжат. Лъжат. Знам да аз каква стока си. Ама ти на мен ли ще вярваш като на твоя стопанка или на чужда? Стига! О, да ме беше обичал, както един мъж обича жена. Да те обичат дяволите да те обичат. Утре за пръстен. Да те убие Господа на мъж. Ма такъв мъж, кучета го яли. Трябва да са във вътрешните стаи. Не чуват. Ще го оставя на масата. Марики, какво правиш тук? Един гиргет бях взела от танка, ете и го оставих на масата с Богом. Аз сега тъкмо отивах у вас. Тъкмо исках да те видя. Притрябва. Заминавам, та рекох да се сбогуваме. Заминаваш къде? И селата. Защо? Какво ще правиш там? О, ще продавам на баща ми стоката. Той го измисли. Натоварихме една кола с тенджери, бакъри, сахали, какво ли още не. Ама как тъй?
Тъй. Те са на баща ми. Той ми ги дава на вересия. Кога ги похарча, ще му ги платя. Каквото остане, ще бъде мой тя. Абе с една дума захващам се с търговия. Хубава търговия. Първо от бащиния си кяр вземаш. Колкото да опитам, толкова. Ако спечеля, значи ще стана търговец. Майка ти и баща ти тогава ще ли те дадат? Ще ме дадат. То аз не съм ги питала, ама... да ти е късмет, бате Петре. Кажи на добър час, Марики. На добър час. Стига, майка, не плачи. Ама не коста, мамо. Сам ти го не сеш и аз го не искам. Бил прав града. Такъв бил, онакъв бил. И ми като не знае французското, като не знае цивилизацията. Аз по-рано се към него гледах. Ама сега като имам господин Маргариди. Малка си била, гледала си. Къде стани? Лицето ти може да се развали от тези стани. Стани, майка, стани. И за него, мамо, и за Митю е по-добре да си намери една деца мусета. А плаган от натура ми е отредено да стана мадама, да живея посред цивилизацията, по-добре да умре. Оня проклетник Митю, той да умре. Баш сега се намери да те заищи. Как се стани? Натискай си лицето, че мушу Димитраки може да доде. Той да знае, че доде, ама не знае. Ама аз му пратих хабер по едно момче и той може да доде. Стани, майка, стани. Стани, майка, айде. Тя, майка ти на време се среща. Да, тя майка ти всичко разбира да ще. Ще му кажа. Аз всичко ще му кажа и сега. Да. Бонжур, мадемуазел. Бонжур, мадам Златко. Бонжур, мушу, бонжур. Едно момче дойде при мене. Да, мушу, аз го пратих. Но какво се е случило, моля? Нека тя да ти разкаже. Аз отивам да си гледам работата. Адио, мушу. Адио, мушу. Ой, миличко, ми колко си наскърбена. Не бива така, машер. Ето аз ще ти разкажа такива хубави работи, дето веднага ще ти стане по-добре. Ох, драга, първи амур, що заплени сърцето ми е твоята деликатна, нобила и емабила персона. Уверявам те, че и дори да съм имал оказии с други демуазели, ни една не ме е доминясвала тъй силно, колкото те. Аз съм достигнал до такава позиция, дето без тебе живота ми е кръгло нула. Разумяваш ли това, не? Разумявам те, мусю. Ама баща ми, като е прос и не го разбира това. Не трябва да слушаш баща ти. Аз не го слушам. Ама той като иска да ме годява за оня Митю. Да те годява? За оня, дето... Дето се свихте на сватбата за него. За такъв игнорентен. Ах, Боже! Ужасно! Колко съм злочеста! Никак не се злочеста, драга, никак. Сам Господ ня слага в ръчичките. Аз няма да те оставя в ръцете на един такъв игнорентен, един прост българин. Баща ти, мила Анет, няма резон да насилва волята ти. Защото твоя милост си индепендентна. И когато обичаш, на него първо трябва да се отдадеш. Разумяваш ли това? Разбирам.
че него трябва да взема. Ама как? Аз всичко съм уредил. В едно ближно село, нали ти разказах? И попа съм оговорил и всичко само трябва да иде. Еми, що ме наблизо? Ама там черквата голяма ли? Да не е без черква. Александър Невски, голяма е. То това не е важно, остави това. Работата е веднъж да заминем. Щом се венчаем и право в Европа. Ти ще видиш Европа, а не ще видиш светливата Европа. Да избягаме? Не може ли без да бягаме? Изключено! Еми, доде бягаме, тате може да ни настигне. Няма, той не ще е в града. И дядо не ще ни стигне. Страх ме. Татко ще разбере. Няма, бе, той няма да е тук. Ама и на дюкяната пак ще разбере. Аз ще наредя, бе, Джанам, ти бъди ръката за това. Не зная. Няма време. Времето не е малко. Решавай. Часовника ми не излиза. Ето, виж. Няма. Малко да си помисля, Мусю, малко. Или. Бягайте! Баща ми се връща! Бягайте! Вари хлебо ме! Сине! Вари хлебо се! Какво да те чакам? Чуж човек, като не ми е гощът, те го вълима! Чакай тебе! Какво да те чакам? Не дейте госта така причущи. Що? Какво ма на чувството? Той ще с къщата ми, бе, ги кучи синят ни. Слушай, какво ще те слуша? На сметка какво хурта? Хайде, бе! Мина времето на еничарите. Не дейте госта! Приятела на наш Петър! И какво прави в нашата приятел на наш Петър? Той Петър, бе! Държа си езика, Кой да е, да му! Само да ме хвана, за да прими! Ще приказваме бая утре! Че чуваш ли, бе? Каква се разсиврала патина? Годеница съм ми става! Някой разбери годеника ти? Давно не съм те бил, но сега ще те напърдаша до синьо. Ще ревекате, годяваш на сила. Ти да не път покоросваш и тича, ако те фана и тебе. Ами ти друго, аз не знаеш. Ная пак се развика. Да ни се прави, че и сега ще се домътне. Ти докато не събереш маклата, няма да тротнеш. Да. Хубава работа, Анке, сме другарки. Криеш от мене, а? Честито. Честито? Ама ти гаче не се радваш, ма сестро? Не, ми радвам се. Ама защо всички сте такива намусени? Тежко е, когато си от волята на момичето. Кога я вземат дяволите да се бягат късмета? Нищо не разбирам. Ама че нали той е един от най-добрите в града ни? Кажи го най-личния. Тези момици се вижда, него по-добър. Като не ми е на сърцето, тъя ми, като не е на сърцето. Нали по-рано се искаше, Манки, като ми се приказваше за Митю, добър, хубав, умен бил и дума му беше дала, пък сега да се отмяташ, бива ли? Що значи? Тъсвате двама за ти иска да те водят в капуса. Конака ли? В хапуса? Не се бойте, сигурно някаква грешка е станала. Ще отида да видя какво иска. Леле, с пушки го откараха, Божичка! Като виц го откараха, Боже! Да пукнат едно! И те, и бащата, и Каин да ме видят! Боже, какво да правя сега, Боже? Аз смятам, че трябва да идиш в конака да я виж тази работа,
ще ме видява, Нека го турят в капуса, да види. Оф, каква съм аз. Еми, баща ми е. О, Боже! Марийка ми чисти. Всички ми завиждали. Трябва целият град да е разбрал. Боже! Какво да правя, Боже? Да склоня ли? Да направя ли волята на баща си? Ох, не! Ми не гоща тост, Митю! Аз искам в Европа! О, Боже, Боже! Ми сега, ако господин Маргариди се е разсърдил, че съм штура. Еми, штура съм, не! Ама да бях казала, че съм съгласна. О, Боже, не! Боже, какво да правя, Боже? Антон! Пред нашата порта! Господин Маргариди! Боже, какво да правя сега? Хайде да тръгваме. Да тръгваме. Боже, баща ми! Бащата ще се върне чак утре сутринта. Да вървим по-скоро, хайде. Не смея. Тъй, невенчана ли? Аз не смея. Ще се венчаем на село, нали говорихме? Това ни чака. Всичко съм наредил. Хайде. Ама нека се върне майка ми, бе, господине. С нейната воля да тръгнем и тя да дойде с нас. Майка ти не ни трябва сега. Тя след ще дойде с друг файтон. Тя ще закъсне за венчавка. Не, стига с тази венчавка. Не мога. На твоята честна дума. Парол ти мор, честна дума. Обещавам, хайде, като идем и да... Няма да ти трябва, хайде. Ще имам ли честата ви да пак бащи да Ще имаш. Ех, че лъже той кръг. Качиха се на пайтона. Голяма будала е моята чурбаджийка, Ще ли да се венчаят на село? Пак Мито като разбере, ще ме биби. Сега що да стори? От тях ли да ида? Подир пайтона ли? Подир пайтона! Ергелък, приятели, пашалък, ама и той е до време, не може се с него. Не честита, Митьо. Зене, аз имах мерак. Ти му изпревар. Ти с твоя калпа, бачварлък и роклите не можеш и плати. Аз биля за то, не знам дали ще остиска. Не е чак толкова зде. Идея какво бе? Мито ще отучи, бе. Работата е сериозна. Гледай да й пребивеш врата във време, Митьо, че каквато ми е мода джийка, ще ти се качи на главата. Виж, то е право. Още от преди сте се венчали, трябва да разкъсаш котлета и да ги вземиш. Трябва да се научи да пести, че днес трудно се изкарва парата. Добре, че ви намерих. Хвате Митю, Дойде. хвате Митю, ходи колели златни да честита на Анка. Като влязоха от тях, двама зъбти, подбраха Чичо Коста и го запряха в конака. Да, пък каква ще? За ти казваш? Зъбти, Леля Злата започна да се тюка, пак аз и рекох да идем на конака да видим що е. Защо се го запри? Един господин се оплаквал на пашата, че Чичо Коста го псувал и се закамвал да го убие. Тръгнахме двете и оставихме Анка сама вкъщи. Пате Петър тая сутрин замина по селата. Като се върнахме, Анка я няма. Как да я няма? Дошъл он е европееца. Кой е европеец? Господин Маргариди, кой? Не думай! Дошъл с един файтон, взел Анка и... Избягал с нея? Откраднал е. Как те изял? Да не са били сговорени? Не знам ли, една кожийка разказва, че Анка се дърпала и плачала, пък той е грабнал и е качил на файтона. Видял ли някъде къде си избяга? Никой. Леля ти Злата, тя не знае ли на къде може да са отишли? Леле! Окаяната! Боже! Моля ли, Митьо! Бог да го убие макар! Да не беше стъпал в къщата ми! Боже! Спуска
съм много умен. Че от цивилизацията пък то. То май от нея, Лело, от цивилизацията. Знаеш ли на къде са тръгнали? Ми питах комшийките, дето са ги видели, не знаят ти. Божичко! Проклет гъркоман. Шарлатани! Не си ли чува по-рано да я предлагал някъде? Не помня, нитичко не помни, моята глава, Божке! Напини, Лело, Белки, си спомниш. Думаш ли? Да я води из Европата! Дума, свикат, отгледай чакъде ви като. Някъде по-наблизо да я предлагал. Май да иде ли в някой близко село? Оле, Митьо! Как я наредихме, бре, Митьо? Как си я наредила? Франга, как? Райчо, не беше ли вкъщи? Ама да ми пустеяла франгата и на мярата да им опустегана. Зачерни си къщата. Сама, саменичка я зачерни. Чирачето не беше ли от тях? Не го видях, бате Митьо. Пък му заръчах да не се отделя от нея, госпаланко. Патетьо, взеха! Те вземат зели. Казах ли ти да си изпредея? Казах ли ти? Де беше като я взеха? Другата стая. И чак сега ми се мъкнеш. Това е тона, много предпускаш, бат Митьо. Тия двоете, тия взеха по една улица, по втора, по трета. Ти все по един тях ли бяга, бе, Райчо? Колко улици минаха чак до края на града. Видя ли къде отива? По Дюлевския път. Дяло да ги вземе. По Дюлевския, се отбият от него? Този път го знам, няма къде да се опият. Дюлево се отиш. Знаеш ли и файтоджията Спас? Оля, дето е до фурната. Без пас файтонджията, бе. Бе, оне кюрове! Бягай му кажи да... Знам. Бягай му кажи да впрегне конете, ние сега идем. Работа не е шега, да вземем оръжие. Ей сега. Оле, Марики, оръжие! Не плачи, Лело, не плачи. Ето ви 2 лири. Ще отидете в конака и ще питате за Чавуша Хасан. Ще му дадете парите и ще речете, че много искам да пусне бай Коста. Запомни ли името, Марике? Запомних, Чауша Хасан. Бог да ви помогне, момчета! Върнете ми момичето! Ръцете ще ви целувам! Боже, Божечко! Хайде! Взеки един пиштол. По една сопа ще ни трябва. По път ти ще намерим! Хайде! Каквото днеска, такова и утре. Нали ще се венчаеш? Аз вечер искам. Тая вечер не може. Нека бе, Мусил. Нека се венчаем. Казах ти, попа не ще. Толкова ли е болен? За малко да стане поне. Че си! Пъпа му се е развързал, да му го набе тая нощ, че утре. Боже! От всичко било уредено. Пък сега папа болен, майка ми няма. Майка ти не ни трябва. Мамичко! Защо тръгнахме с тебе, майчице? Сама самичка. Не зная де съм, не знае, що ма чака. Не дей така, миличка. Защо плачеш? Защо? Утре всичко ще се нареди по твоя воля. Хайде, мадаме, стани да идем от татъка в стайчката. Хайде, в стайчката. Ще идем, ще си легнем. Нищо да спим! Ама моля ви, Господи, не ми чаки, моля ви, се заведи в къщи от сърцето, да ти се моля. Моля ти се, като на Бог ти се моля. Върви в стаята. Айде, искаш да ставаш мома? Утре
ти се моля, бе, господине, като на Господ ти се моля, заведи ме вкъщи. Утре ще идем. Не ме осъчистявай, Мусил! Пусти ме да си ида! Каква полза, че ще си идеш у вас, но мама глупачко? Кой ще ти повярва? Остави ме, де! Няма да те оставя. Слушай, ти още не знаеш целият ми план. Ама аз не ще да го зная! Не дей така, слушай. Ти искаш да идем в Европа, нали? Да се венчаем там. И аз искам същото. Добре, много добре. Ама за тази работа ми трябват пари. Много пари. Аз ги нямам. Тия пари трябва да ги вземем от баща ти ми. От баща ми? Да, от него. Ама баща ми такива пари няма! О, ще намери. Аз утре ще му сторя хабер. А ако иска да се ожена за тебе и да не зачистя къщата и фамилията му, да ми прати 1000 златни лири. Като получим парите в Европа, като ги похарчим, пак ще му пише и той пак ще прати. Как търси? Ще има търсимане! Те ще идеш, ма. Глупава жена. Те ще избягаш. Ни пътя знаеш, ни близки имаш. Пак тук ще дойдеш при мене. Ама и аз къв съм. Та бях вързалата от файтона и право в стаята. И ако не се върне, що хора в селото ще срещне някой, ще разкаже Беля. Ма е по-добре да я намеря. Анке, а не? Кажи такава жена, нали ще се подяваме, нали му обичаш? Анке, не се крие. Анке! Анке! Няма ги. Трябва да се влезли в стаичката. Добър вечер, Стрино Петковице. Добър вечер, момче. Пустата му търговия, бе. Не била лесен занаят. Уморих се цял ден. Нито ми се яде, нито... Утре рано да ме събудиш. Да ме прощаваш, момче, ама тази вечер стаичката е заета. Додоха един ефенди с една кокона, на тях е дадох. На тебе в плевнята на сенцето послах. В плевнята да е. Едно ефенди казваш, а? Да, важен човек, султански човек бил. Пък коконата е една младичка и се реве горката. Да реве не е на си работа. Стринке, ти в градинката ли си била, нали? Какво правиш? Аз рeko, че веќе си легнахте. Какво има пак? Моля ти, сестринке, помогни ми! От сърце и душа ти се моля! Ела с мен да ме заведеш в града при мама и при тате! Моля ти се! Няма да я бъде тая. Хич не ми се моли. Завча ще идем, Стринке! Ако не щеш, само пътя ми покажи! Стори ми той добро! Много ти се моля! Няма да я бъде тая. Ефендито, знае ли го аз, султански човек, който рече той прави. Страх ме е. Не. Ох, Стринке, помогни на една злочеста българка! Мари, ти като си била българка, как войди се на акълата му пристана, Мари? Ти не знаеш ли, че те са куча вяра? Не те ли дострашава Бога, Мари? Ох, Стринке, да знаеш какво ми е на сърцето! Никой не ти е крив да си стояла при майка си и при тейка си. Ох, Боже, Боже! Не викай Бога, и той няма да чуй веќе. Ах, Стрино, и ти нямаш
разумееш ли някаква цивилизованата да те имам на респект? Ами ти си проста като всяка българка. Просто съм, че ти повярвах. Разумява се. Ако беше някоя цивилизована, аз дълки можех да те излъжа. Пък ти, цивилизования. Това ли ти е цивилизацията, да се гавриш с мене тук? Искаш да знаеш, да. Европа се е обогатила от прости като вас нации. Идват европейците при вас и ви лъжат с разни лъскави и фалшиви неща и ви вземат паричките. Вие сте за нас като добитъка за хората. Сега като зачерни лицето ми можеш всичко да приказваш. Мами го със сапун! Пусти ме, бе, пусти ме! Ще ме капеш, Я бих така е трети. Ти изтрина в тази работа, не съм си! Дей да замесваш ти казак! Боже, Боже! Земята да потъне дано! Да пусне дано! Оле, майчице! Помогни ми, майко! Много знае къде си майка ти, много знае! Само аз мога да ти помогна! Първо ще си поиграя с тебе и като ме омръзнеш, ако баща ти не прати пари, ще те върна при него! О, татко! Миличък, татко! Защо не ме приби, бе, татко? Кой няма да се размини, нали знаеш? Хайде, мадама ще ставаш! Не насиляй, момичето, е трети. Кой вика? Кого бият? Маргариди! Как се казва? Боже! Този ли е султанският човек? Той! Бате! Спаси ме, бе, татко! Анке, сестро! Ти ли си, бе? Мърси, колко сни, че знаеш за те! Я гледай! Помощ! Стреляй, настреляй! Не съм, добре съм! Криштова! Прекривай, ще стреляш! Забравяй се, че си български майо! Митьо! Привете му нож, той има и нож, Митьо! Пардон, мисио! Микио, наве! Ръцете ти бързо, разбойник! Митьо! Прости ми, Митьо! Благодаря ви, че помогнахте да спасим честта на сестра ми. Ние за това сме дошли. Прости ми, Митьо! Криво разбрах цивилизацията. Все ли ми прости? Човек, когато обича Анке, прощава. Той Маргариди бил чисто и просто Маргариди. Да те цивилизовани става сопа сега, бе! Бонсуар! Бонсуар и лека нощ! Лека нощ, приятели! Адио!
Уважаеми дами и господа, след близо 30 годишна пауза, театралният колектив при Народно читалище Петко Рачев Славейков, град Гулянци, отново изнесе една неостаряваща, една винаги актуална, една пиеса, класика в българския театър, Криворазбраната цивилизация. Всички, които сме гледали през далечната 1995 година пиесата, знаем какъв фурор предизвика тя в Гулянци. Днес всички ние от театралният колектив ще бъдем изключително щастливи, ако поне за малко сме ви зарадвали с нашата игра. Знаете, дами и господа, по традиция театралният колектив всяка година има млади дебютиращи актьори. Тази година не са нито един или двама, а цели трима. Но преди да ги представя, преди да представим най-важните хора, хората зад кулисите, защото и там имаме един наистина голям дебют, позволете ми от театралния колектив да благодарим за прекрасните цветя на община Гулянци. Също цветя от Средно училище Христо Смирненски, град Гулянци. Цветя и от Общински съвет, град Гулянци. Цветя и от фирма Еко Дъна, град Гулянци. Театралният колектив е изключително благодарен и за паричната награда, която всяка година получаваме от община Гулянци. Моля вашите аплодисменти за господин Лъчезар Яков. Парична награда тази година имаме и от Общински съвет, град Гулянци. И парична награда от фирма Еко Дъна, град Гулянци. Парични награди имаме и от госпожа Светла Крумова, аплодисменти. Госпожа Маринела Тодорова. И парична награда от многоуважавани от всички нас, господин Камен Перничев. А сега и младите дебютиращи актьори. Един абсолютен дебют на едно младо момиче, така представител на великия клан Бедживи. Моля вашите аплодисменти за Габи Беджива. Следващия дебют е за Марио Игнатов. И третият ни дебютиращ актьор Бисер Варнаджиев. Лично е да казвам и за хората зад кулисите. Започваме с суфльорите. Госпожа Поля Манова. И госпожа Радослава Христова. За прекрасната музика се грижише господин Светослав Бакърджиев. Осветлението Трендафил Георгиев, така наречения Дачи. И момчетата, които отговаряха за декорите, започваме с господин Илян Илиев. Господин Иван Радев. И разбира се, господин Божидар Ангелов. Не на последно място и режисьорът на тази прекрасна постановка. Една жена, която 1995 година е била в ролята на Марийка. Днес е като режисьор. Една жена, за която годините не означават нищо. И за да ми повярвате, ще ви я представя Анета Атанасова.